Всяка година на 21 март хората с синдром на Даун, техните семейства, терапевти и приятели развиват различни инициативи, за да разяснят какво представлява синдрома, с какво се характеризира и как протича живота на хората, засегнати от него. Тази генетична аномалия не винаги предполага умствено изоставане. Наблюдават се сърдечни нарушения, нисък мускулен тонус, но тези нарушения се преодоляват с физиотерапия. Обикновено хората с синдром на Даун са усмихнати, мили и внимателни. Сред тях има известни личности. Предлагаме ви да видите как едно момиче на 18 години живее с синдрома на Даун у нас. Бях дома, учих букви и моята мама много хубава майка и мама хубаво готви. Какво обичаш от нейните ястия? Пример, паперки, мусака, всичко, като мама прави, всичко аз не направих. А ти учиш ли се от нея да готвиш? Да. Значи обичаш да готвиш, кои неща ти се отдават най-лесно? Сладкиши правиш ли? Кекс, да, мога правя, кекс правих. Екари правих на мама и рисувах картинки. В училище има ли нещо, което ти е любимо да правиш? Имам. Кое е това? Рисуването? Да. Какво обичаш да рисуваш? Замък, къща, кола. Всичко да направих, че всичко имам мъз. Борко и Ова имам. То така обучам всички приятели. Имам Позия, Пепи, Мими и Ненето Гила и така. Много деца ли сте? Имам, да. За какво си мечтаеш? Какво искаш да станеш? Стана певица. Певица? Да. Ами не ми каза до сега, че пееш. Пеех песента на Галин и Горгия и така. А в училище пеете ли? Да, много. И това ти харесва? Харесва ти да се занимаваш с музика? Да. Добре. Като се прибереш вкъщи? Бра къщи, мака ми е ресни, като хубавата майка. Те много му обичам, че прахме неща къщи. Имам снимки, моя бум и много прахме снимки. Обичаш ли да излизате навън? Да. Пикник правите ли? Да, правим пикник, да. Всичко да правим, ходим на ресторант. И бяхме там, седяхме хубаво и бяхме къщи. Увличаш ли се по някой спорт? Играете ли в училище или... Да, играех. Правим нахсика с Ники Хръчов, моят приятел. Прочуваме. И правихме, бягаме, кочаме, всички моите приятели, много обичаме всички. А плуваш ли? Да, с пес. С пояс? Да. А ходите ли някъде специално на басейн? Не. Ти ще се научиш и без пояс? Без. Искаш ли да плуваш в морето? Да, с моята майка. Всъщност, как обичаш? Да си повече в ваканция или повече на училище? Повече в училище. Повече в училище? Да. Какво ти хареса най-много там? Там писам им всичко му отпиязвам и казвам садаме, обяваме, седяме куски и така. Разбрах, че имаш домашен любимец зайче. Имам, да. Но... Ще ни го покажеш ли после? После, да. Какво ти харесва в зайчето? Много любов, моя щастие и всичко е мое място. Как ви протича времето заедно? Явно правите всичко заедно? Ами абсолютно всичко правим заедно. Където е мама, там е играция. По екскурзии, само на работа не може да идва. Тя е на нейната работа, на училище? Да, тя е на нейната работа. Сутрин се изпращаме, вечер се посрещаме. И всичко заедно, абсолютно. Кой е най-любимият момент от деня или от седмица? Съботите и неделите са ни най-любимите, понеже почиваме тогава.
и можем да се разхождаме по магазини. Това ни е по принцип най-любимото. Грация казва, че обича да рисува и да пее. И изненада ли ви с това, че иска да стане певица? Не, не ме изненада по принцип. Пеем, рисувам и най-вече рисува. Това е най-голямото хоби. Каква е вашата мечта за нея? Ами ако има възможност в България по някакъв начин да се реализира занапред, защото има умения. Сега светът е различен, по-отворен и отговорен към хората с синдром на Даун. Новородените с синдрома не са обречени да прекарат живота си в домове. Напротив, стимулира се развитието на потенциала в помощни центрове, където да доразвият уменията си.